какви голове вкарват. Барселона в Шампионската лига в момента доминират. Яко доминират. Разбира се, Реал Мадрид фен съм, но няма как да не споменем Барселона. Един път поне трябва да кажем нещо хубаво за тях. Какви голове обаче! След малко ще видите един много интересен гол. Ето този ми е любимия. Ето този ми е любимия гол. Задна ножица на Пау Кубарси. Или по-скоро странична, или как искате го казвайте. А Пау Кубарси дори не знам дали е слав крак. Следващия гол е на Левандовски. Центриране от Ламин де Гранде Ямал. Трав! Гол! И път. Хора, пламене тук да не кажете, че снимам сам. Просто в момента оттатъка говори. Хора, скоба на Левандовски. Не искам да го видя от друга камера. О! Хора, ще го пусна отново да видим още една камера. Ето тази камера, вижте. Хубаво. Тук. Майко, каква скобичка на Левандовски. Айде. Айде. Сега следващия гол е на Левандовски, 49-та минута. Глава на Левандовски. Четиридесет и девета минута Левандовски, главата. 56-та минута Левандовски. Левандовски можеше си влезе във вратата. Левандовски 77. А да, адекватно повторение. Глава от корнера. Айде, Левандовски. Айде. Сега последния гол на Ансу Фати. Ансу Фати 82 минута. Отбелязва финалния гол за Барса. Еми хора, до тук ще бъде с това видео. Абонирайте се за канала с камбанката. Ние сме Алекс и Пламен Official и довиждане.